Хубавото е на джудо, че може да се практикува от всички. Тоест е направено безопасно. Могат да го практикуват хора на 40 години, на 50 години, могат да го практикуват деца на 4 години и всеки да намери нещо полезно вътре в заниманията по джудо. И това е бойно изкуство. Защо е изкуство? Много хора се чудят и се смеят. Има някои даже спортните среди, които се смеят изкуство. Изкуство е, защото има значение как се държиш и как побеждаш. Трябва да е красиво и трябва да изразява нашия характер, характера на общността, ако щете характера на българите и така нататък. Но най-важното трябва да е направено красиво. И когато нещо трябва да изразява, се прави със страст, изразява характера ни и трябва да се види красиво нещо в това, тогава вече това е изкуство. И тогава вече не е просто до победа или загуба. Има много начини човек да направи нещо красиво или да бъде добър в нещо. Без значение дали е просто силен. Ако си просто силен, това е някакво моментно състояние или може да се дължи на някаква генетика или че някой много ти помага или нещо. Но когато нещо е красиво, вече всичко се променя. Има значение как се държиш, има значение как изглеждаш, има значение какъв пример даваш. Трябва да си, ако щете, всяко място, където отидем ние, се стараем първо да стане по-чисто, да стане по-приветливо, хората да изглеждат по-добре, да са учтиви и така нататък. После това, което правят, да бъдат по-деликатни. И има голямо значение как изглеждаш, как побеждаваш. И това променя всичко. Не е просто игра на победа и на загуба. Има значение как.